tror jag som lagt på. Nästa ska snöa med din kattaklipp så kvarstår jag. И навече ще ви покажа как се справям с хората. И да. Аз бия повечето хора, тъй като съм бил много по-развит от тях. И съм я играл повече от тях. Миналия ми профил, в момента гледате си аз съдена, но миналия ми профил по-скоро беше на 6-та ена, около 7-та ена бях. И тогава имах една Legendary карта. И много без да исках си изтрих и сега почвам на ново. Но както де. И сега разкивам, че някой ме купи от стая профил. И на то с някой пишат очевидно. И... Но той не знае едното. Че името ми не се пише главна буква, другите малки, а се пише изцяло главна буква. Само да я скрия, кой ще му щупя тиквата. Но както и да е, сега не говорим за скрия, окей? Говорим си за кашу. Ето аз го нафаках. Точно на кашу, на кашу му унищушен лето. Та е як. Почва не се закачва с мен. И не ме питайте защо слагам Fireball на следващата му кола, а не на таз. Защото следващата кола има също малко живот, само че има повече. И таз мога да му разжа само с едни стили, така че няма смисъл. Но пишете в коментарите, че ме интересува. Пишете в коментарите, ако смятате, че тос не е измамник. Той да не е нафака мен. Защото с миналия съм го нафакал, той е нафака мен. Ще и байчита. Но очевидно този път не се получи плана, който иска да направя. И очевидно този път не се получи, отколкото аз не разтожих, а трябваше да е много повече. Трябваше да е точно обратно, което трябваше да стане. О, фака!
Bo Mark Leverson, znam samo će... Аз не гледам да правя по-големи левели, а гледам да увелича скупите ми. Което мен е важно да имаш повече купи и по-голям левел. Не е ли така? Пишете в коментарите. На едно. Защото времето ми намалява. Иначе не се пуска файербол, като имаш много време и си оставя на една или под 20. Или под 100, ако е добре. Да ти познае да не се тъп хората. Ма! Менче! Мисля, ще приключвам клипа, ще се видим утре, пак ще снимам клип. Пишете коментарите, ако ви харесал клипа, сложете палец нагоре, ако не, палец надолу. Се метая. И чао!